Slobodna. Radom se će, ne znam, a na pewno što je govorio na srpsko-bolnoski, tu gdje smo slovenski narodi, što je se razgledali. Искам да благодаря за поканата и за възможност да покажем какви са били контакти в последните 10 години между Филд и между Монтана. Я съм председник Монтана, Златко Живков се казвам. Пети мандат съм поведен, което е рекорд в България, в областните градове. Това е председателя на председник Общински съвет, инженер Иванов, кой е за четвърти път също рекорд председник на големи градови България. 265 общини, 28 са областни и центрове, между кои и Монтана. Мислим, господин Попович, да започнем с представянето на програмата. Мария, че да извърши презентацию. Добре, Мария. Да. Добре, Лис Чошич и Антонов ще ни помогнат. Още веднъж искам да поздравя Мария Васич, господин Попович и всички, които работите за добро на Пирот. Нормално е, може би, опозиция да критикува и да иска повече. Но ние имаме много приятели, 12 чуждестранни партньори в Франция, в Германия, в Чехия, в Полша, в Словакия, в Румъния, в Сърбия, в Ниш и Враня. То, що са ми рекли във Враня, е, че Пирот не е бил добър град, а сега е станал много добър град. На обратно на това, то ми е рекал нов председник Ненкович, говорил с ним. Не знам, що е било преди това, но това мислим, че е комплимент за вас. Аз 16 година идвам в Пирот, няколко пъти съм бил тук и мислим, че има положителни промени в Пирот. Разбира се, вие знаете по-добро от дома каква е картината и какво е положението. Ние се стараем се да работим добре това, за което са ни избрали гражданите и на Пирот и на Монтана. Може би накратко, с помощта на Мария и на вице-председник Антонов, искам да кажа, че тук са Общинския съвет на Монтана, 33-ма членове. Монтана е 60 000 с град и 23 села. Това е община, 33 съветници, вице-председник, секретар и екипа, която ради за трансгранично